Чест и почитания, скъпи приятели на канала Чефо. Както виждате, този епизод ще бъде малко по-различен. Не съм в студиото в Студентски град. Даже предстои да говоря абсолютно спонтанно, абсолютно импровизирано от плаж в Флорида. Искам да ви разкажа няколко думи защо съм в САЩ, какво преживявам тук, какви са моите най-сериозни впечатления от американското общество от една седмица, имайки предвид, че сега съм си на средата на престоя, имам още една тук. Но преди всичко, на първо място, разбира се, моля ви, отбележете един сабскрайб на канала Чефо, отбележете една камбанка, да може това видео да може да достигне така до малко повече хора и да може моята, разбира се, аудитория да продължава да расте, защото това би било най-голямата награда от вас за мен, ако искате, разбира се, да се развивам като YouTube български креатор. Така, сега, дойдох в САЩ, хора, за да представя България на една дигитална програма, заедно с влогъри и инфлуенсъри от всичките Балкани, от всичките балкански страни. Едно поне 10 души сме от България, Сърбия, Босна и Херцеговина, Румъния, Албания. Честа да съм тук наистина е голяма, защото даже посетихме Държавния департамент, т.е. Външното министерство на Съединените американски щати. Преди това обаче искам да ви споделя няколко неща, които ми направиха впечатление тук. На първо място няма как да не кажа за разстоянията. Тези хора живеят толкова разточително. В смисъл, наистина нямат право по такъв начин да разхищават тази територия. Имайки преди, че тези хора са си сами горе-долу почти на континента, дистанциите са толкова големи, а днеска си наех скутер, за да дойда до този по-хубав плаж във Флорида и съм пътувал 50 минути с около 50 км в час. Като не съм спирал и малко, не е имал час пик, да кажеш. Сигурно съм едно на около 50 км най-вероятно от там, където ми е хотела. Много големи разстояния. Всичко е просторно, широко, направено. Между другото, Флорида като щат е един от по-богатите такива, заради, така съм чувал, доста ветерани, които идват тук да си карат старините. Защото, както виждате, са едни стабилни 25 градуса, докато в същото време по-голямата част от Америка в момента е тежка зима, както в България. Другото голямо впечатление, което мога да отчета, е това, че хората тук са изключително дружелюбни. Говорим наистина за толкова приветливи, приятни хора и винаги искат да ти помогнат, винаги ти се усмихват. Абе, чак се сконфузваш, разбираш ли? Знаете нашия балкански менталитет какъв е? Да почнем да се чумерим, а ако някой случайно ни направи комплимент, както да кажем едно момиче ми беше казал при няколко дни, че ми харесва палтото. Черничко, видимо по-бедно от мен, и ми казва, че ми харесва палтото. Нали това в България как ще го отчетем? Най-вероятно ще го отчетем просто като човек, който иска да ни вземе нещо, да ни измами, или ако е от същия пол, съответно да иска да спи с нас. Това е нашата балканска логика. Тук обаче хората не разсъждават така и това много ми допада. Ако можем да вземем малко повече от това отношение спрямо другите и на първо място то да е автентично, защото тук не винаги отчитам то да е автентично, бихме се развили много повече като общност, според мен. Присъствието ни тук ще се включи в три щата. Вече бяхме в Вашингтон, сега сме в Флорида, в град Тампа, който е третият град тук по големина. И ще завършим с град Атланта в щата Джорджия. Цялата идея на това нещо е да се срещаме с хора, които са много напред с материала, генерално, по теми като медийна грамотност, дезинформация. Общо взето нещата, за които аз така или иначе година и половина говоря в България в клиповете си, за да мога поне малко да смекча масовите заблуди, с които ние някак си трябва да живеем и с едни такива видни пропагандатори и такива хора, които яростно плашат населението с някакви апокалиптични сценарии. Като простичката истина е, че ако ние сме малко по-медийно грамотни, ако малко повече четем между редовете и знаем как да проверяваме всяка информация, дали тя е достоверна или не, то със сигурност и средата ни ще бъде по-чиста. Най-важното, няма да ни правят на балъци хора. Това е основното. Няколко думи за Вашингтон. Вашингтон е огромен град.
най-впечатляващото е така наречения National Mall в самия център. Около него се намира Капитолията, намира се Белия дом, намират се едно 4-5-6 мемориала на загинали американски войници в последните стотина години. Има мемориал от Виетнамската война, има мемориал от Корейската война, има мемориал включително и на президенти, на Линкълн, на Томас Джеферсън, на Мартин Лутър Кинг включително. Това са едни такива огромни постройки с огромни барелефи на тези хора, плюс и техни популярни мисли. Супер много хубаво впечатление ми направи, че наистина уникални мъдрости са инкрустирани в едни мрамори. И много би било яко, ама това ако се сети някой да го направи, да кажем в момента, с паметника на Съветската армия или по-точно градинката около паметника, бившия паметник вече, що не го направим с мисли на бележити българи? Ама такива наистина дето да демонстрират визията на народа. И две думи само да ви дам и за Държавния департамент. Това е външното министерство на САЩ. Имах възможността да вляза в него, да разгледам, да видя някакви чиновници, ама те дори не са чиновници, бе, хора. Те са абсолютно нормални хора, не са някакви сърдити чичковци и лелки, като при нас. Напротив, супер, нали, свежи, отворени, пасмеят се, младежки вид, младежко настроение влагат. И наистина за мен беше чест. Аз не съм чул да ви кажа много български инфлуенсери или влогъри, или пък да не говорим за тиктокъри, да са посещавали толкова висока по ранг институция. Нали, вие ще кажете сега, ми кво като си я посещавал, нали, кво от това? Реално погледнато, хубавото е, че името България се чу доста пъти, имайки предвид, че съм там и че съм искрено се интересувал за дезинформацията като явление. Как може тя да бъде неутрализирана, какво като усилия може да правим ние като общество. Сега не успях да се снимам с държавния секретар на САЩ, обаче между другото видяхме някакъв кортеж на около 200 метра от Белия дом. Сигурно е бил Байден. Наистина, това бяха едно поне 10 черни коли, оградени с 10 мотора. Преди това е малата си джаса, сериозно. Нищо чудно да съм го видял или поне той мен да ме е видял. Тук не ми е много комфортно. И не ми е много комфортно, защото то просто е различно. Независимо, че езика го разбирам отлично, малко се чувствам като извънземен на моменти, просто защото е друг континент. Имат някакви много особени такива привички, порядки. Във Вашингтон бях и в музея на космоса, ако мога така да го нарека. Видях парче от Луната. Изключително огромни, нали, добре поддържани вътре, широки музеи. Най-любопитното, знаете ли какво е, че музеите в Вашингтон, брато, са безплатни. Това е най-лявата социалистическа мярка ever. Безплатни музеи, брато. В същото време ти си в наистина едно общество, в което капитализмът е в култ. И аз го усещам в това, че общо взето много неща са платени тук. И както има много неща, за които си плащаш, така пък има и някакви много социални неща и жестове и практики, които ми направиха впечатление. Ето, например, слизаме си от автобуса на едното летище и в същия момент идва един пич с инвалидна количка. Сикам, чакай малко, ние нямаме инвалид. И се оказва, че тези хора са се погрижили просто за един човек да отиде на пълно работно време, да стои и да дебне кой от коя кола ще излезе, евентуално ако има инвалид и човек с двигателни проблеми, да му помогне. Просто това говори за една изключителна интеграция на хора, които не са с съответно пълни двигателни способности. Това ми направи много хубаво впечатление. Също и стюардесите, брато, нямат общо с европейските. Тази нашата, която беше на компания Southwest на полета между Вашингтон и Тампа, беше едно бабче, доста ляво бабче. Тя започна да си обяснява веднага колко не харесва Тръмп, как трябва да гласува за него и не знам си какво. Но начинът и на общуване с хората в самолета ми направи страхотно впечатление. Просто е толкова ларж, толкова е свободно.
Абе, не знам как са, как са го направили по такъв начин. Ти си абсолютно свободен тук и в същото време за всичко има правила. Друго интересно преживяване, което се случи във Вашингтон хора, е, че ходих на хокей. Така. Знаете ли защо обаче не ми беше интересен хокей? Веднага ви казвам. Защото никой американец не гледа хокей. Ние като седнем да гледаме спорт, примерно футбол, ще сме супер във филма, да, може нали, да любим семки или нещо подобно, но в същото време поне ще следим какво се случва на терена за Бога. Тук няма такова нещо. Тук, време на хокея, като националната хокейна лига, да, гледахме Washington Capitals срещу, сега вече ще излъжа кой беше госта, но за Бога никой не гледаше по никакъв начин хокея. То бяха едни пуканки, то бяха едни хот-дози, то бяха едни пири, коли. Общо взето всеки мърда, говори си, църкат се едни горчици. Направо ти казвам, чудно американско нещо. А какво правим всъщност в Тампа? Тук е един институт, наречен Pointer, Pointer институт. Той е един от най-популярните в Америка с това, че е развил страхотно много факт-чекинга на американска почва. Какво имам предвид? Аз съм опитвал да правя във видеята си някакъв факт-чек на някакви твърдения на български политици или на български ютубъри с ясната идея, ако мога да представя информацията абсолютно достоверно. Това е първи продуси влог, в който, както виждате, правя една разходка на плаж в Флорида. Следващата ми разходка, която продължава цялата ми сюжетна линия, е от Атланта и от един конкретен парк тук в столицата на Джорджия. Общо взето, просто искам да ви доразкажа с няколко думи за втората част от престоя ми в Америка и това, което ми е направило наистина впечатление. Да започнем с това, че в момента съм в град Атланта, който е столицата, както разбрахте, на щата Джорджия. Освен, че и тук правихме редовни срещи с всякакви маркетинг агенции, с местни криейтъри, дигитални специалисти, не знам си какво. Включително успяхме да отидем и в CNN, което беше много интересно като преживяване. Не излъгах, не беше толкова интересно. Това беше просто един нормален нюсрум, малко по-луксозен от тези на BTV и на BNT, които аз съм виждал. Тези хора, които ни посрещнаха, бяха толкова учтиви с нас. PR-ката на CNN или там менеджер комуникации или която и да е титла там, тя беше толкова престорена, право хора, не мога ви го опиша. И с едни такива зъби, като се озъбеше и ставаше направо като някакъв рептил. После, що има такава конспирация, че има много рептили по тия места и по такива национални медии, американски и така нататък. И тя през цялото време така с едни зъби, хей, how are you? Ватикана беше уродливо. Тук няма как да не подема отново темата за местната учтивост, защото пък имам още една много яка история. Как виждам една дебела чернокожа пред мен да си изтърва някаква карта. В първи момент аз си викам, а, супер, това е шанс за мен да забогатея, нали? А, може да е дебитна или кредитна карта. Оказва се, че е университетска такава. Настигнах я, върнах я и в този момент ме вижда някоя друга цветнокожа. И тя дебела от кола и в този момент започва вика Good job, young man! Ама толкова усмихната, толкова радостна от това, че аз нали съм изтичал и съм върнал картата на притежателя, че просто то ме лъхна някаква позитивна енергия от нея. В момента, ако трябва да сравнявам Атланта, където съм в момента, Тампа във Флорида, където бях преди това и в началото Вашингтон, трябва да ви кажа, че по мое мнение това е най-близкото, което си представям като чуя Америка. Защо? Защото първо в центъра на града, нали, на фона например на Вашингтон, който беше буквално някакви все едно 2100-та година, всичко ужасно лъскаво, високо, модерно и така нататък, тук в Атланта, да, в центъра пак има небостъргачи, пак има високи сгради, но и има страшно много просеци, страшно много наркомани, предимно, какво предимно, няма какво ви лъжа, черни, само черни си бяха. Очевидно е една такава тенденция, която, за която само съм чувал и това е, че по принцип богатите в американските градове не живеят в центъра, те си живеят в покрайните, в тия къщички, покрай които нали, минавах и си ги знаем, а в центъра е ходиш и
Те са на всеки ъгъл, буквално. Тук ви пускам една скрита камера с един такъв господин, да си представите горе-долу какви минувачи имаше около мен в много голяма част от центъра на Атланта. Няма какво отново да обяснявам за храната, колко е леш, колко е отвратителна, колко е гадна и как две седмици аз си имам проблеми с стомаха. Отбелязвам обаче дори, че популярните, така наречени традиционни американски кухни под формата на бургери, и те също са ужасни. Тоест не говорим само тук за класическия junk food. Посетих Varsity, което е някаква много популярна статии в интернет, дестинация на включително американски президенти, които като дойдат в Атланта, задължително отиват в това място. И тук това място, какво ти сервира, освен картофи, хот-дози и хамбургери, нали, да сядаш на едни големи маси, където имаш една тубичка с кетчуп и една тубичка с горчица, нали, класиката. Хора, но то беше толкова безвкусно. То беше... Абе, ти го виждаш, че е месо, виждаш, че има и хлебче, ама то дори джънк фуд не е. То право, в смисъл, то е джънк, но в същото време никакви вкусови качества. Направо гадно. Честно ви казвам, тук две седмици аз никъде не съм ял вкусно. Плодовете, не знам дали споменах като се разхождах на плажа, плодовете са пластмасови. И все едно ги мажат нещо с восък. Много е странно. Тук буквално без колас никой, като ви казвам никой, иначе пишеш да кажем книжарница в Google Maps и ти излиза първата да ти е на 3 км, следващата ти е на 7, следващата ти е на 15. И съответно с транспорт въобще не си помисля. Има някакво метро тук, не е от най-редовните, чакаш супер много за влаковете, автобусите и те не бяха много редовни в тези, в които се качи. Общо взето, включително хората не използват тези транспорти до такава степен, до каквато ние ги използваме. Те не разчитат на тях, те си разчитат предимно на своята кола. Това виждам и това са ми впечатленията. Някой, разбира се, който живее в САЩ, може и да ме обори. Знам ли. Не ми беше комфортно в тези 14 дни и дори се чувствах на моменти като някакъв единак, но това вече съм го изградил малко в така Survivor, като усещане към света и като начин за справяне с настояща ситуация или проблем. Бях единак, защото дигиталните специалисти, инфлуенсъри, влогъри и тиктокъри от Балканите бяха предимно феминистки. Ся, нищо против. Хубаво, всеки си отстоява някакси своята истина в този живот. Няма проблем. Проблемът идва от следното, че аз с толкова някакси радикално настроени хора, имам чувство, че дори не мога да вляза в диалог. Въобще не мога дори да заявя това, което аз мисля, защото те веднага на всичко му слагат етикет. И опитах един-два пъти да изкажа мнение, което не беше феминистко. И веднага бам! Етикета. Иначе добри момичета, нали? Няма проблем. И феминистките къде могат да ме закарат според вас? Разбира се, че на драг шоу. Ето, това е доста любопитно. Може би даже ще е добре с това нещо да завърша целия ми разказ за престоя ми в USA. Все пак джендери, нали знаете. Отидох на драг шоу с тях. Също се чувствах изключително некомфортно. Не защото съм тясно скроен, напротив. Аз съм изключително някакси отворен и приемам. И щом това нещо го има под слънцето, очевидно някакви хора имат нужда от него. Да, в публиката имаше хора, които откровено се кефеха на това нещо. И ако изпълнителите, драг шоу, драг куин, госпожиците, да, бяха талантливи, сигурно и аз щях да го понеса това време по-лесно. Въпросът е, че те бяха безмозъчно неталантливи, разбирате ли. Излизаха едни потресаващо грозни мъже, нали, преоблечени като жени, защото сега ако бяха някакви по-хубавки, пък да кажеш ева. Ама ти не мога дори да го кажеш това. Много гадни, много грозни, облъскващи, страшни. Аз на такива хора просто не мога да си представя как примерно един ден ще имам дете и ще му кажа виж колко хубава дама или нещо такова. Те плашат, те са като от някакви жени, от някакви кошмари. И тук не става дума, нали, за пак казвам някаква тясно скроеност. Напротив,
Напротив, аз съм толкова отворен и съм се изказвал толкова пъти в подкрепа на хората с различна сексуална ориентация. Просто това с драг движението никак не е моето. Айде, хеля, както се казва на чист български, отидох, гледах, какво правиха тия пичове, излизат, пускат някакъв плейбек и си отварят устата. И си отварят устата по такъв начин, че ти виждаш, че те дори не пеят като българска поп-фолк певица, те дори не знаят текста. Те просто нещо си грачат там. И на цялата тая абсолютна порнография почваха да вървят измежду масите и да събират по $1, нали, всеки да им дава по долар, по два, като предварително мина един драк да размени и да даде на публиката, те да си имат дребни да могат да дават. Сега ето, примерно, аз съм ходил на секс-шоу в Амстердам. Там сексът беше представен изключително красиво, нали, бяха едни талантливи артисти, пък се разтягаха на сцената, пък правиха едни шпагати, пък влизаха едни някакви неща, пък от друго място излизаха, нали. Беше направено артистично и интересно. Тия драг пичове направо ми скриха жабката, нали, ма да са живи и здрави. Разказвам и просто наистина впечатленията, така както аз съм си ги почувствал и така както съм си ги усетил на този момент. Та така, скъпи приятели, така мисля да завърша краткия си пътепис от двуседмичния ми престой в Съединените американски щати. Благодаря ви, че гледате това, което създавам. Наистина, без вашата подкрепа, без вашия интерес, то няма как да продължи логично. И хората, които в момента гледат и все още не са се абонирали за канала ми, ще ва замоля, още сега, даже с камбанка. Това е начинът не само да достигам първи до вас и винаги да сте в час с това, което качвам, а въобще да мога да достигам до нови хора, защото вярвайте ми, искам посланията, които имам в своите видеа, да мога да достига до повече хора и да работя абсолютно осъзнато за качествена промяна на така чипа на българина, ако мога така да звуча дори малко по-амбициозно. Защото вярвам, както знаете, че обичам да казвам, че смисъл има. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо. Хаштаг смисъл има. Ай, чао!